интересува. Това са новините на Национална телевизия Кистрина Исет. Започваме! Това са новините на телевизия Кистрина Исет. Аз съм Даяна Пенкова. Добър вечер! Нищо не отблъсква повече гражданите от урните и политиката, както гледката в парламента на представители на купения вод, които се разпореждат със съдбата на обществото. Това заяви държавния глава Румен Радев по време на срещата с отговорните институции за подготовката на предстоящите избори за Народно събрание. По думите на президента, действията, свързани с купуването на гласове, делегитимират институциите още преди да са избрани. Появиха се така и характерни имена и прякори, злощастно известни от недалечното ни минало. И аз вярвам, че вие споделяте моето убеждение, че нито един сигнал за купен и контролиран вод не следва да бъде оставен без убедителен отговор. Това е една от основните теми на днешната ни среща. И в тази връзка аз вярвам, че както чух и на брифинга, преди малко, който дадохте от Министерския съвет, се предприемат необходимите действия. Но аз и обществото ни очакваме тази борба с купения и контролиран вод да не се свежда само до дилърите на гласове, да се бърне внимание и по-нагоре на тези, които се ползват от техните услуги и които съответно раздават парите. Очаквам и убедителни действия не само за доверено изграждане на изпълнимия код на машините, нали правилно го казах, да, но действия за изграждане на доверие в българските граждани към изборния процес. А това изисква съответно убедителни действия от всяка една институция, която има отношение към изборния процес. И най-вече ние трябва да направим така, че не само в следващия, а и в никой български парламент да не влизат представители на купения и контролиран вод. 89 сигнала за купуване на гласове са постъпили досега в МВР, заяви вътрешния министър Атанас Илков. Той увери, че министерството ще направи всичко възможно за провеждането на честни и прозрачни избори. В последните дни станахме свидетели на едни имена, които се появиха в публичното пространство, като имена или част от имената, прякори или псевдоними с изображение на букви, които ние трябва да предполагаме кои са тези имена. В тези сигнали се не съдържаха никакви факти, никакви обстоятелства по отношение на осъществяваната дейност, която е свързана с купения вод. За по-голямата част от лицата ние имаме вече предприети действия по тяхното обезпечаване, така че ние не сме чакали някой през социалните мрежи да ни подаде индикация и да ни информира, че тези лица не само в тези избори, но и предходните по някакъв начин те са участвали в промяна вота на българския гражданин. Задържаха мъж за счупване на витрините на офисите на две партии при специализирана полицейска операция в Русенско. Акцията бе по линия на противодействие на конвенционалната престъпност и превенция на престъпленията, свързани с политическите права на гражданите. Проверява се и случай на евентуално купуване на гласове. Тази сутрин в рамките на полицейската операция бе извършена проверка на магазин за хранителни стоки в квартал Селеметя. Органите на реда откриха тетрадка с 25-30 имена на хора, които вземат стоки на вересия. По думите на собственика обаче, там се записвали покупките членовете на семейството му. Да се знае кой какво взема, се пазарува и те с пари си ги оставят, пак си ги, като за нас. Ние за нещо. Голямо семейство ли сте, колко да. Човека? Колко? Над 25-30 човека са себе. Само ваше семейство? Да, вашия род? Да. До рода всъщност? Ние рода и децата, внуците, всичко. Откриха ли някакви нарушения? Какви нарушения? Нередности някакви. Аз не спознам какво. Например, какво пита има? Не, понеже нали са влезли да проверяват, затова питаме дали са открили. Алкохол ли, цигари ли, за какво става въпрос? Тетрадки на вересия. Давате ли има? Това е за нас, за моето семейство става въпрос. Кой каквото се взема, си гръши.
И в тия тетрадки са тия само 25-30 човека, вашето семейство. Да. Как за моето семейство да се знае кой какво взема и да си ги оставя парти, това е. Там също се извършва проверка. Не можем предварително да обявим, че вересията е точно закупуване и продаване на гласове. Ще бъде изяснено и ще ви уведомим своевременно. В магазина обаче са установени други нарушения. Там е установено, че магазина е без каквито и да било документи, свързани с регламентиране на дейността му, поради което са информирани Българската агенция по безопасност на храните и НАП, които са съставили съответните актове. При акцията е задържано лице за увреждане на офиси на политически партии. Установено едно лице, което е счупило витринни стъкла на офиси на две партии и на една пристройка към един религиозен храм, като част от деянията са били извършени при предишното провеждане на изборите. Две от тях са сега актуални. Полицията работи по един сигнал за изборна търговия, за което уведомена прокуратурата. Всички сигнали, които получаваме, било то конкретни и не съвсем конкретни, защото получаваме и много общи сигнали, се проверяват, има много кратки срокове за извършване на проверките, съответно веднага се информира прокуратурата, заедно работим с тях, всичко, което постъпи при нас, се проверява веднага в рамките на 48 часа. При полицейската операция са проверени 13 места, за които има информация, че там може да се извършва търговия с гласове. Проверени са също 40 лица, 18 заложни къщи и финансови институции за бързи кредити и над 450 превозни средства. Установени са и две лица, обявени за издирване. Решението на Съда на Европейския съюз да отпадне връщането на камионите на всеки 8 седмици е победа за България. Това заяви за телевизия КИС-13 евродепутатът Андрей Новаков, който 7 години се бори за отмяна на тази точка в пакет мобилност. Според него това е голямо облекчение за шофьори и превозвачи, тъй като безсмисленото връщане на камионите празни може да доведе до фалити на фирми. Със своето решение Съда на Европейския съюз одобри българската жалба и отхвърли пакет мобилност в най-лошата му част, коментира Андрей Новаков. Това е моя лична кауза, за която съм се вложил 7 години, защото беше последния възможен момент нещо да променим, защото загубихме и в Европейската комисия, загубихме в Европейския парламент, загубихме в Европейския съвет. И оказа се, че в последната инстанция успяхме да спечелим, да се преборим за най-ценното, което нашите шофьори искаха и превозвачи, а именно да отпада връщането на камиона на всеки 8 седмици. Това е важно, защото на всеки 8 седмици камионите трябваше да се връщат празни, а това струва пари и би довело до фалити на фирми. Това означава, че сега камионите ще се връщат, когато има курс към България, който ще бъде платен от съответния клиент. А няма да бъде безсмислено разходване на гориво, което да цапа пътищата на Европа, без да превозва 1 кг полезна стока, просто защото бюрокрацията в Брюксел е преценила, че така трябва да го направи, за да освободи пазара в Централна Европа. Освен това, в решението на съда се посочва, че шофьора ще се връща, когато прецени. Имаме по отношение на водача много добра дефиниция, която е и тълкование, а именно, че трябва работодателя да създаде възможност шофьора да се прибира тогава, когато реши. Но неговия свободен избор той може да направи самостоятелно за това къде да ходи, да почива и къде не. Решението на Съда на Европейския съюз е окончателно и влиза незабавно в сила. Започва дългоочакваният основен ремонт на улиците Плиска до Ростол и Тулча в Русе. Около 3 милиона и 900 хиляди лева са осигурени от Министерството на регионалното развитие, а 1 милион и 600 хиляди са от общинския бюджет. Започва да се работи едновременно и по трите улици, каза кмета на Русе Пенчо Милков. Плиска и до Ростол са по около 1 км и 600 метра, а Тулча е с дължина под километър. Ще направим всичко възможно, това е говорено и с фирмата изпълнител, да се работи качествено. Това всеки един гражданин може да упражнява контрол, но също така и бързо, защото си даваме сметка, че затормозяваме движението на хората и че идва зимния сезон. На нашите съграждани ще кажа
нали, ще ги помоля да проявим всички известно търпение, да предвиждат малко повече време за предвижването си, защото в тази участък по трите улици върви и градски транспорт, нали, трябва да се съобразяваме и с него, когато има една лента само за движение, така че това е моята подкана. По улиците до Ростов и Туча ще се извърши ремонти на тротуарите. Ако по време на строителните дейности се наложи да се затвори даден участък, ще бъде за кратко, увери заместник кмета инженер Здравка Великова. Асфалтирането започва от улица Плиска. Там ще се прави асфалтовата настилка на пътното платно и ще се работи във всяка посока по-отделно. Ще има организация на движението, която ще осигурява преминаването през лентите. По улиците Туча и до Ростов започваме с подмяна на бордюрите, които са по улиците, след което ще се асфалтират тротуарите и вече последната фаза ще бъде асфалтирането на пътното платно, като старанието ще бъде да може да се пропуска движението. Може да се наложи понякога да има затворен участък, но всичко ще бъде за кратко и ще бъдат информирани гражданите. За всяко едно затваряне или ограничаване на движението по улицата се издава заповед за временна организация. И това е качено на сайта на общината. Съответно, строителите, които изпълняват ремонтните дейности, поставят уведомителни бележки, когато това ще бъде възпрепятствано. Например, че на следващия ден от 9 до 2 след обяд ще бъде затворен в този участък. Срока за завършване на ремонта на улица Плиска е 30 дни, а за Доростов и Туча 3 месеца, като фирмата изпълнител ще направи всичко възможно дейностите да приключат до края на годината. Започна ремонтът на ученическото общежитие в Разград. Проектът предвижда цялостно обновяване на сградите и внедряване на мерки за енергийна ефективност. Дейностите са финансирани от Националния план за възстановяване и развитие на стойност над 5 милиона лева. Ремонтът започна с поставяне на външна изолация на стените на 5 самостоятелни блока, които имат функционална връзка и с разгъната застроена площ от над 12 800 квадратни метра. В общежитието има възможност да пребивават над 300 ученика, като сегашното състояние в сградата е незадоволително за осъществяване на качествен процес. Поради тази причина община Разград кандидатства, спечели проект, в който е предвидено външно саниране и въвеждане на мерки за енергийна ефективност, подмяна на дограма на прозорци, на които тя ни е подменена, изграждане на фотоволтаична електроцентрала, която да осигури енергийна независимост на общежитието, подмяна на отоплителни котли с възможности за осигуряване на гореща вода, за да може да се подобрят значително условията на живот за учениците, които използват услугите на общежитието. Предвиден е вътрешен ремонт, оборудване и обзавеждане на помещенията, както и изграждане на две мултимедийни зали, които ще улеснят подготовката на учениците. Предвидена е подмяна на асансьорните уредби, които са морално устарели, с нови, изграждане на рампи за хора с увреждания, както и стаи за ученици с увреждания, които да са пригодени за по-качествен начин на живот, съобразен с техните специфични потребности. Ремонтът ще продължи 300 дни, сумата е малко над 5 милиона лева, която е заделена за реализирането на този проект, като сме подготвили програма за реализиране на строително-монтажните работи, с която да се гарантира напълно безопасността и да не бъде засегнато качеството на живот на обитателите на общежитието, докато се реализират строително-монтажните работи. Това е втория проект, който община Разград стартира по Националния план за възстановяване и развитие. Улеснен е достъпът на хора с увреждания в сградата на дирекция социално подпомагане в Търговище. Там е изградено ново подемно устройство по проект за основен ремонт на институцията. Направен е и център за административно обслужване с 4 гишета за гражданите.
До сега на тази триетажна сграда са правени няколко частични ремонта, като смяна на дограма, на електрически инсталации, топлоизолация. Но достъпът на хората до службите в нея беше труден. Изкачване по тези дълги и стръмни стъпала, тясно пространство, обикаляне по стаите. А с това ново помещение вече има лесен достъп и обслужване на едно място в широко и уютно пространство. На приземния етаж на триетажната сграда е реконструиран нов вход с ново подемно устройство, което дава равен достъп на лицата с увреждания. Изграден е център за административно обслужване с обособени 4 гишета за обслужване на гражданите и обширно пространство за изчакване на своя ред, както и места за попълване на необходимите документи. Осигурен е отделен вход за отдел закрила на детето, съобразен със спецификата и работата на отдела. Осигурени са и две паркоместа към самата дирекция. Условията са доста по-добри за хората. Това, което виждаме, че има създадени условия за хора с увреждания. Всичко е на едно място и не трябва да се разхождаме от стая в стая, да се подават документи. Разликата е огромна, наистина. По-удобно. От стая на стая не се разхождаме. Чистичко е, за инвалиди има място, стъпалата са хубави, да. Гишета са повече. Рая е социален работник, работи с клиентите от другата страна на гишето. Среща се с десетки посетители през деня. Тъй като вече разполагаме с 4 гишета и не е необходимо да обикалят от стая в стая, да се лутат, да търсят своя социален работник. Всичко вече е по-достъпно за тях и те са удовлетворени. Имат възможност къде да изчакват спокойно реда си. Сградата е общинска собственост. Основният ремонт е на стойност 238 000 лева, които са осигурени по Национален план за възстановяване и устойчивост. Официалното е откриване е запланувано за този петък. Това бе по-важното от деня. Тези и още новини може да видите на нашия уебсайт kis13.net. Сега вижте прогнозата за времето и останете с нашата програма. Приятна вечер!